Здравейте, казвам се Невен Боянов и съм от клубът на програмисти във Велико Търново. Ще ви кажа няколко неща за това, с каквото се занимавам през последните няколко месеца. Като част от това, което преподавам във Велико Търновския университет и в няколко училища, се занимавам с микроконтролери, и то от най-малките, ATtiny 8.5. Те са съвсем дребни, не само по размер, но и по възможности. И съвсем наскоро решихме да добавим към тях начин за комуникация чрез радиовълни. Някак си да ги сложим и тях в класата на IoT. Спряхме се на едни малки модулчета от братски Китай, които работят на 433 МГц. Естествено, не без предизвикателства. Те работят с амплитудна модулация, за тези, които знаят какво е амплитудна модулация, или с други думи, когато им подаваме единица, те пускат сигнал, когато им подарем нула, спират този сигнал. На снимката виждате модулчето за предаване, точно на абсолютно същия принцип. Казваме му да предаде единица на отсрещния микроконтролер и ние получаваме някакъв сигнал. Отбелязал съм и цената, просто за да разберете, че всъщност те са много евтини. Това е една от причините, поради която ние ги избрахме. По подобен начин работи и приемният модул. За какво може да ги ползваме? Те всъщност са с доста ограничени възможности, като да речем да включим някакъв уред от другата страна, да предадем няколко байта на разстояние около 100-150 метра, или пък ако предаваме информация, да засечем данни от някакъв датчик и да ги предадем на съответно друго подобно устройство. Така, с тези ограничения всъщност за какво са подходящи те? Ние ги използваме, когато въвеждаме студенти и ученици в обучението им, свързано с микроконтролери, вградени устройства, роботика и така нататък. Цената естествено е определяща, с тях много лесно се работи, защото е лесно разбираемо как точно функционират радиоустройствата. Сложни системи като Wi-Fi, като Bluetooth използват подобни принципи, но много по-сложени като модулация, като стек, нива на програмиране и така нататък. Това, което обаче съществено липсва в тези модулчета, е сигурността, т.е. криптиране, идентификация, там не са имплементирани. Това е едно от нещата, по които може да работим. Една от дефинициите на, ако и въобще може да се нарече дефиниция за IoT, това е хардуер, който е свързан по някакъв начин през софтуер с интернет и нали, подава някаква информация. Сега ние се опитваме да направим нещо подобно с тези малки модулчета, като сме написали една малка библиотека, която всъщност какво прави? Тя ни помага да предадем няколко байта на това модулче, по радиовълните да отиде от другата страна и там да ги декодираме и съответно да направим нещо. И сега, ако си мислите, че просто ще започнете да подавате 0 единици и от другата страна ще ги получите също, че ги съберете в един байт, ами няма да стане, защото по канала има много шум, защото демодулацията не е перфектна. И за целта използваме различни видове модулация, по-скоро кодиране. Един от тях това е Манчестър кодът, който е сравнително елементарен и е супер подходящ точно за обучение на студенти, за да разберат какво е всъщност кодиране. Слагаме тези данни в пакетчета, слагаме най-накрая една чек сума, за да разберем дали това, което е пристигнало среща е както трябва пристигнало, дали да го игнорираме или да поискаме да го получим отново. Това за момента работи, казвам честно, горе-долу, т.е. има някои неща, които трябва да се оправят и съответно сме си направили няколко проектчета, които го ползват. Това е едно дистанционно. Направил съм си една моторна лодка, която я пускам в басейна и с един микроконтролер управлявам друг микроконтролер. Чудесно е за деца да им демонстрираме, че все пак това е използваемо. Друго нещо, което вкъщи съм си направил с подобна библиотека е как да насъжденията, как да проверявам каква е влажността на почвата и евентуално да отида да ги полея или пък да направя направо нещо, което ще ги полея, когато мен ме няма. Това е също в етап на разработка, но е важно да мога да правя някакъв мониторинг на влажността на почвата и една такава системка, която няма перфектна сигурност, е подходяща за целта. Какво искаме да направим в бъдеще всъщност? Данните, които ги получаваме от тези устройства, с един модул, като той, който е Wi-Fi модул, съвсем малък и отново достъпен, ние да ги събираме тези данни през Wi-Fi, да ги пращаме на интернет и там да ги обработваме и евентуално, след като останат някакви обработки на тези данни, да върнем отново по същия канал тези данни отново в един микроконтролер. Целта на цялото това упражнение е как да започнем по възможно най-лесния и евтин начин да обясняваме и да обучаваме студенти и ученици на Internet of Things. Благодаря ви.